Фолклорна усмивка. Днес, скъпи приятели, е Иванов ден. Честит празник на всички с пожелания за здраве, светлина и благоденствие в дома за вас и за вашите близки. Намираме се в храм Света Петка, квартал Орландовци и в следващите минути ще ви потопим в магията на днешният пореден ключов църковен празник. Какво трябва да знаем за Иванов ден, ще разберете сега. Добър ден на вас и на вашите зрители. Ето в навечерието най-великият роден от жена сред човеците на свети Йоан Кръстител, предтечата на Господа и Спасителя наш Исус Христос, отново сме заедно. Заедно сме да отдадем Богослава за всичките му благодеяния към нас и да погледнем и да се взрем в личността на светият Йоан Кръстител. Един човек, който е роден от праведните, баща му свещеник Захарий и майка му Елисавета, възпитаван в Божия закон, и когато вече в осъзната възраст той приема подвигът на постеножителството, се отделя в пустинята около Йерусалим, в Палестина, като става и първият учелник и най-велик подвижник. Хранил се е само с акриди, днес можем да кажем някакви скакалци, и мед. Никога не е употребявал каквото и да било от изобилията на тогавашния свят. И става предтеча. Този, който проповядва за Царството Божие и покаяно кръщение на цялото човечество. Той вижда в река Йордан и Богоявлението, явяването на триединният Бог в три лица. Вижда във водата Христос, нашият Спасител, Духът Господен във формата на гълъб и гласът на Бог Отец, който казва: "Този е моят възлюбен син, когото е моето благоволение." Свети Йоан е велик пророк, или бихме казали, че той е последният пророк на Стария Завет и последният пророк преди идването на Христа. Като неговите пророчества, разбира се, са именно за Царството Божие. Той така започва и своята проповед, когато призовава всички към покайното кръщение, с което той е кръщавал. Казва: "Покайте се, защото се приближи към вас Царството Божие." По същия начин и Спасителят Христа започва своята проповед, вече бидейки 30 годишен. Покайте се, защото се приближи към вас Царството Божие. Имайки познание за този велик Божи угодник, за този последен пророк на Стария Завет и един от първите светци на Новия Завет, нашият народ го почита пламенно, ревностно и винаги го имал за свой покровител. Не случайно нашият български народ почита много името Иван или Йоан. Разбира се, и нашият небесен покровител, преподобният и богоносен Йоан Рилски Чудотворец, и той носи това име, но е кръстен именно на първият учелник, свети Йоан Кръстител. Нека по неговите молитви Бог да дарува здраве на всички именници, на целокупния български народ, и виждайки неговият подвиг на кротост, смирение, въздържание, ние да подражаваме на неговите дела и да се огледаме около нас, дали някъде не сме се възгордели, дали някъде не сме били малко по-щеславни, да се смирим, да се укротим и да влезем в радостта на Бога, защото Бог иска смирение, не иска горделивост. Честит празник на всички! Фолклорна усмивка.